Хоризонт. Закуска на тревата, нов сезон, нова енергия, нов хоризонт. Много се говори напоследък за здравословно хранене. В поредица от предавания на Закуска отделихме специално внимание на биохраните, за българското им производство, гаранциите за качество и предимствата да ги избираме за нашата трапеза. В следващите минути в рубриката Училище за родители ще говорим за детските биокухни. Какво предлагат, как се приготвя храната в тях, достъпни ли са финансово вече за повече семейства. Поканихме да ни гостува, за да поговорим по всички тези въпроси Горан Досев, който е създател на първата сертифицирана в България детска биокухня, създадена преди малко повече от 6 месеца. Закуска на тревата. А повод да ни гостувате е това да си говорим повече за детските биохрани. Вие представлявате първата сертифицирана в България детска биокухня. Как се роди тази идея? Идеята се роди, имам близка позната, която има детска градина и един ден стояхме в двора, тя с голям двор градината и опитах менюто на тогавашната и кухня и тя ми каза, че половината от децата не желаят да още да го ядат. То беше здравословно малко или много, но не го харесаха децата. И тогава решихме, че може да пробваме да направим детска кухня първо само за нея, да видим вече как ще тръгнат нещата и ако са доволни нейните деца, да почнем да караме вече и на други градини и на частни клиенти. И бяха ли доволни децата? И още първата седмица почнаха да ядат 2 пъти повече, отколкото ядяха преди това. Като ние не правим компромис с качеството на продуктите, защото има хубави биопродукти, има и лоши биопродукти, има и такива с съмнително качество, които просто имат сертификат биологичен. Ние компромис с това не правиме, купуваме най-високото качество от всичката храна, която се предлага в момента на пазара. Аз съм вносител на биохрани и също, което не може да намериме в България или което не е на добра цена, гледам да си го внасяме от други страни в Европа. Какво е менюто за другата седмица? Менюто за другата седмица имаме телешко меню с телешко месо. Всеки петък имаме риба, лаврак или ципура. В момента това е единственото, което се предлага като с биологично качество на пазара. От десертите имаме плодов сладкиш с череши, имаме мъфини, почти всяка седмица предлагаме мъфин. Децата най-много обичат, може би от всички десерти, мъфините. И вече ще ги правим с различни плодове, с горски плодове, с боровинки, с банани. Гледаме да са разнообразни всеки път. Изкушават ли се родителите да похапват от детската кухня? Доста често, понеже някои от децата са доста малки, не успяват да си изядат цялата храна и майките я изяждат и отзивите, които чуваме, са много положителните. Много я харесват. Има майки, които биха си поръчвали за тях да си ядат такава храна, въпреки че е малко детска. Как създавате рецептурника? Значи имаме диетолог, който разработва самите менюта спрямо нормите, които са от Агенцията по храните, а и готвач, който над 20 години се занимава с детско хранене. И съвместно диетолога с готвача комбинираме вече самите менюта, рецепти. После аз ги преглеждам, защото аз си комуникирам с повечето родители, с градините. Знам какво харесват децата, какво не харесват. Ако те сложат нещо, което съм убеден, че няма да го ядат децата, гледаме да го премахнем от менюто. Каква е технологията на приготвяне на биохраните за деца? Различна ли е от тази? Различна до толкова, че ние не пържим абсолютно нищо. Не използваме тиган, въобще за пържене нямаме в кухнята. Всичко се приготвя на пара или в конвектомат в фурната. Свинско месо единствено ползваме в каймата смес, която е телешко с свинско, като редуваме или е само телешка кайма, или кайма смес, когато имаме примерно супатопчета или мусака или нещо подобно, което има кайма. Това го правим, защото свинското месо е доста по-тежко и по-трудно се усвоява от организма на децата. Рибата, аз вече ви я казах, тя задължително я включваме в менюто. Зеленчуци на пара правиме. Най-вече не пържиме, което е най-вредното от това повече всичко. Ли време отнема или напротив по-бързо се приготвя храната? Не, то не отнема повече време. Може би по-големите деца вече като ядат пържена храна и бързите закуски, може би им е по-странна в началото. Забелязал съм, че големите деца по-трудно почват да ядат по-здравословна храна, защото те вече са свикнали да ядат вредни храни и
малко или много здравословната им е по-странна, поне за начало. Кои са най-малките ви клиенти? Ами имаме деца от 12 месеца нагоре. Детските градини, които разчитат на вас? Ами детски градини, ние работиме с няколко. 2 са изцяло биологични, т.е. и закуски, и плодове, които дават на децата. Абсолютно всичко е биологично. В едната искат да сертифицират градина в двора, която да си гледат децата биозеленчуци. Те в момента гледат домати и краставици, но просто нямат сертификат за това нещо. И тази година може би ще започнат преходния период за такъв сертификат. Колко време ви отне от хрумването на тази идея да си направите ваша детска биокухня до това да си отвоювате пазар? Кухнята съществува от декември месец. Аз идеята имам от преди това, просто повода се случи края на август, колкото си спомням. Самата кухня направихме за 1 месец. Аз преди това съм се занимавал пак с храни 10 години и нищо от нещата, които правиме, поне по изготвянето на менюта, на техника, която ни е необходима, не ми е било чуждо и затова толкова бързо сме успели да направим. А за тези 6 месеца успяхте ли да убедите повече хора, повече семейства в значението на това човек да се храни здравословно, да избира биохраните? Ами повечето от нашите клиенти са си убедени и без ние да ги убеждаваме. Аз сега участвахме в едно изложение, сега предстои следващата седмица друго изложение за биологични продукти. Там има доста хора, които им е любопитно какво е това. На тях им обясняваме защо трябва да се хранят така децата. А какво ви питат? Защо да ядат тази храна или какво е това? Защото, примерно, киноа с зеленчуци, то не е ново ядене за българите, но малко или много не е толкова популярно. Звучи екзотично, може би. Да, по-скоро на много хора им звучи екзотично. Особено на те доста деца се гледат от бабите, от тези, които ние караме храна. На бабите им е странно, примерно, тази храна. А традиционно български ястия предлагате ли? Такива, каквито звучат екзотично като киноата, гледаме да правиме по-малко, защото смятам, че децата тепърва трябва да свикнат с по-простата храна, с по-обикновената и по-традиционната. Имаме всякакви мусаки, гювеч, абсолютно всичко от българската кухня, традиционното, което не изисква пържене. Дори правиме картофени кюфтета, които може би не са толкова традиционни български, но тях пак не ги пържиме, а в конвектомата ги приготвяме. И тъй като за много семейства финансовия въпрос е този, който ги спира да избират здравословното хранене с биологични храни, как вие смогвате да поддържате една цена, която да е по възможностите на повече хора? Нашата цена е около 40% до 50% по-скъпа от другите конкурентни кухни, което за биопродуктите не е нормално, защото те обикновено в момента в България са 2 пъти по-скъпи, което може би ще се регулира в близко бъдеще. Ние си намаляваме нашата наценка и нашата печалба и затова успяваме да постигнем такава цена. Като примерно ние в петъците, когато имаме риба, ние сме на абсолютна загуба от това меню, защото рибата в момента е изключително скъпа и губиме просто от производството на храна с риба, но го правим, защото така трябва да ядат децата и за мен е по-важно клиентите да са доволни, не толкова, че ще спечелиме много пари от това нещо. То ще се върне рано или късно в времето. Откъде внасяте храна и кои продукти са произведени тук в България? Ами в България има много добро производство на млечни продукти. Също така зеленчуците са ни абсолютно изцяло български. Примерно рис, той е внос, киноата е внос, зърнените храни почти всичките са внос. Доматите, които в момента ползваме, също са внос от Италия. В момента започват вече да излизат български биодомати и ще преминем на тях. Но зимния период, понеже студено, тук няма зеленчуци толкова много. Всички доставчици, с които работим, аз познавам лично с собствениците на фирмите. Те така или иначе повечето фирми са нови за българския пазар, които внасят биологично и храни. И сме започнали горе-долу по едно и също време всички. Познавам всеки един от съмнителни доставчици, просто не бих пазарувал. Звъняли са ми по телефона и са им предлагали, че почват да приготвят, примерно, някаква суровина биологична, но аз първо проверявам, звъня на сертифициращия орган, питам го този човек, познаваш ли го, сериозен ли е, наистина ли ще почне да произвежда това нещо. И докато не се уверя, че храната със сигурност произхода е биологичен и ще е качествена, защото не е гарантирано, че това, че има сертификат, че е качествена, тогава вече започваме да работим с даден продукт. А дали един ден и в училищата ще предлагат на децата биохрани? Ние се опитваме да говорим с някои по-високо платени училища, понеже цената ни малко или много е доста където по-скъпа. Ще имат възможност. Където родителите биха имали възможност, но за момента храната, която там ядат, според мен крайно не е здравословна и малко или много тези деца вече са свикнали с такава храна и нямат голям интерес за момента. Да не говорим за държавните училища, за сега това е... Това е невъзможно, според мен.
За момента, ако държавата не субсидира по някакъв начин кухните, Но и менюто, което предлага там, е доста ограничено. И той мен лично не ми харесва така, да, ограничено е. Според мен има доста пържени неща, което не е правилно. Даже той дори има в момента един единствен рецептурник, по който би трябвало всички да готвят и който ние спазваме, в който примерно мисля, че беше допустимо 2 пъти в седмицата да има пържена храна. Според мен нито веднъж не трябва да е допустимо за малките деца. И тъй като много се говори за здравословен начин на живот, за здравословно хранене, всичко това, което се говори на практика, случва ли се обаче? Има ли някаква промяна и в начина, по който хората почват да се отнасят към храната, към това да живеят природосъобразно? Според мен всяка година все повече хора започват да живеят по този начин. Той не е неминуемо по-скъп по този начин. Примерно в България има според мен прекомерна консумация на месо. Ако се намали месото в кухнята в седмичното меню, според мен менюто първо ще стане по-ефтино. Не говоря дори само за биологично, за всякакво. И се наблегне примерно на повече зърнени храни, боб, леща, киноа и така нататък. Това е първо, че е по-здравословно, второ, че в крайна сметка бюджета на такъв тип домакинство ще падне заради по-ниската цена на тези продукти. За малките деца, на какво трябва да ги учат родителите при първите дни на захранване, още в първите месеци, в които се преминава към твърда храна? Според мен не трябва да ги учат да ядат вредна храна. Нехидрогенирани мазнини, има почти всичките вафли, такива неща според мен трябва просто да избягват да им дадат, защото те са много вкусни, те са направени така, че да бъдат изключително вкусни, но са изключително вредни. Според мен просто като ги захранват, не трябва да си позволяват да им дават такава храна. Аз виждам по улиците, че много родители така залъгват децата, примерно да не реват, да хапнат нещо малко, докато са в парка, и според мен това не е хубаво да им се дава такава храна. И накрая вашата любима биозакуска. Любимата ми биозакуска е, имаме едни кексчета с кашкавал, които правиме, които са като мъфини изглеждат, с кашкавал отгоре, които страшно много ми харесват. Баница с сирене също много обичам, само че тя не е мазна, както повечето хора си представят българската баница, тя е изключително малко мазнина. И за пиене аз пия повече фрешове, с портокал, различни плодове смесени. И смятам, че това е най-полезното. И за мен това най-много ми харесва. Хоризонт.